Здравейте хора, в днешния епизод, който ще си говорим за канала, що ме нямаш толкова много време и... Не знам, ще го измислим. Да. Защо спрях да качвам точно когато канала ми... Как да го кажа... събираше най-много гледания и абонати. Да. Ами, не знам, просто ми се снимаше... Да... Да, наистина, това е малко при мен малък проблем, че са последните ми видеа, не знам какво говоря за канала, какво да говоря като изцяло. И да, това е един доста голям проблем. И да, както гледате, играя за скрипт. Да. Мамка му не знам за какво говоря. И то може би това е проблема, че нямаш толкова дълго време видеа. Защото аз тръгвам да го правя, все нещо се обърква. Или просто не знам за какво говоря. То ще има видео на стандоф, но... първо, че не знам какво да кажа. Нали, винаги почвам с... Да, що така спрях, и така. И след това... Нищо не съм измислил. Да. Често ще да махне този скрипт. Само да го махна сами, да не се вижда. То не е къде да не се личи, че съм за скрипт, ама това е въпрос. Между другото, мисля по-нататък да направя един тип видео, дето просто снимам геймплея и просто слагам музика, ама то мисля, че така има там някакви авторски права или някаква такава глупост, която май толкова представляваш. Мисля, че просто ти дадат пари. Да, просто ти дават пари. Защото ти мога да събереш 5 милиона, така се каже, гледания. Не знам защо винаги ми идва да кажа показвания. Това мисля, че е превод, да, views. Гледания. И смисъл, то мога да събрал 6 милиона, но не дадат нищо. Което... малко тъпичко, да. Намерих тема, за която да говоря. Накрая. Те между те камъчета. Не, той също е Iron. И те 50, дете сами ги иска с апгрейд. За малко ще спра видеото, за да мога да се кихна на спокойствие, да се издухам. Идвам. Така, след този стоп, след тая пауза. Къде бяхме стигнали? Какъв ютубър. Да, за 50 Iron. Iron много трудно се събира, даже и на хак. Значи, то принципно се събира само от пакети. И проблема е, че от тези пакет не може да се събере. Не може да го получи. И това означава, че трябва да вземам други пакети. Аз тези пакети ги събирам най-често от къде да ето е тук. Тук да, някакви пакети. От тези пакети има толкова 33,90%. Да. Шансът да получа Iron. Проблема е, че дава само по едно Iron. За да се апгрейднеш драконите, ти иска по 10, по 5, по 6 и 9. Така, между другото да покажа. Ето тук са ми любимите и единствените, които апгрейдвам, защото други яки няма. Да. Някой даже ми се пада от пакет, той ми се падна от пак. То е също. Този не съм много сигурен, но би трябвало да не ми се е паднал там. Да, ето ги. Това е един от тях. Те всичките са премиум. По принципно, играта малко ме скамна и от тук. Къде е той? Да, ето е той. Ето е Epic Dragon. Смисъл пакна... Не, там не са паква... като цяло го получих. И като го получих...
то като го получиш, нали, то ти изписва, идваш тук, вземаш го и се показва на анимация, която, нали, когато когато отваряш, така да се каже, Драко, нали, там, когато също мога да покажа и сега. Примерно, чакай, че тук за пари, някакви. Така, да кажем, това е, примерно. Там, нали, чакаш. Това. Сериозно ли ще да е тази анимация? На играта се бъска с мен нещо. Стига с тези пейтвинерски неща. Примерно... стига тук 2 часа не му дам пример. Бро. Стига Не това. Примерно... О мага! Играта се подигра с мен. Или по-скоро аз. Няма ли някакъв дето няма така анимация? Ето е така. Когато са падковете. Тък му тръгвам да го отварям. Играта бъгва. Изплювам и гледам, че не ми се паднало нищо. Буквално го търся на всеки един остров. Даже дойдох тук и толкова пеше ми това нещо такова май пеше. Нещо с Г. Да, идвам тук и го търся и там го няма. Което означава, че официално няма как да го взема. Освен ако там не са ресетни или нещо такова. Да, и да покажа всички дракони, които така ги имам. Буквално го включих преди малко. Защото това е, така да се каже, второто видео, което правя. Защото преди малко бях направил още едно, ама то не се получи. Да, последните няколко видеа, които ги правя, не се получават. Да. Между отивам някакъв мост и трябва да го направя. Но забравя къде е. Да, ето. Моля да го направя. Да, окей. Така и официално в остров. Така. Тога ще включа. Тук е съобщението. То мога да купя 4300 няколко викинга на това бе. Да, окей. Така, да почва да ги апгрейдвам. Да. За да мога да направя поне още апгрейд на... Така, то също какво представя... стига бе. То какво представлява, сега трябва да погледна. То е... Добре, аз няма да видим, окей, няма видим. Така, да стана от първия път. Ти е променено между... Миналия път беше списал дърво, но сега от метал. Добре са го измислен. Поне че иска по 8, а не по 50. Между другото за free-to-play играчите, или то като цяло без скрипт, това е супер трудно. Това е супер трудно да ги събереш тези неща. Като цяло всичко. И да видим дали ще ми се падне... Добре, това е близко. Мисля да се включа като ми се падне... Да. Окей, се включа когато ми се падне от колелото. И да, сега ще се видим като ми се падне. Вау, то реши да ми се падне. Аз буквално го спрях, като ми се падна. Вау. Какъв късмет. Така, това до кой левел ще е? До 100 или до 96? До 100, молята. Игра. Стига бе. Той Айрон много ма дразни. Така? Вау, левел 100. Дям. Бах ти големия дракон.
Ми да, това ми са лайк от епизода. После малко да го едитна. Да снима друг епизод, докато да, се сетя на какво да е. Да. И това ще е от този епизод. Да. Чао и до следващия път. Дано пак да снима там някое видео, а не да снимам 2-3 видеа и накрая да изчезна за минимум 2-3 месеца. Миналия път се бъсках, че няма да изчезна, изчезнах за 3-4 месеца. Да и чао хора и до следващия път. Бай-бай.